Здравейте, приятели! Благодаря ви за вниманието. Тя е страховитата вампирения от Lost Cause, първият филм, който представя културата на косплеерите. Разказва историята си пред Бояна Антимова за BG Voice. Във филма Lost Cause Евгения печели любовта и признанието на косплеерите, хората, които се обличат като своите любими анимационни герои. Oh, cosplay. People dressing up like comic book characters. The atmosphere, the costumes. На филмовият фестивал Челси в Нью-Йорк българката е отличена с наградата за главна роля, а филмът като най-добър в гласуването на публиката. Лентата е наградена и на Golden State Film Fest в Холивуд. В Нью-Йорк Евгения завършва знаменитата школа на Ли Страсбърг. Тя поставя спектакли, пише сценарии, режисира, снима се във филми и сериали. Член е на престижното The Actors Studio, в което членуват Ал Пачино, Алек Болдуин и Елън Бърстин. От дете нейната голяма страст е танцът с огън. Споделя, че с огъня медитира. За мен огънят е едно светилище. Както сцената, така и огънят. Винаги съм била привлечена от огъня и никога не съм се страхувала от него. Той действа като моя медитация, като нещо, което ме изкарва от този свят и ме слага в друго измерение. Когато танцувам, аз изпадам в транс и забравям за всичките ежедневни проблеми или хубави неща, които се случват. Просто това е моят начин да изчезна от света, който е тук и познат за нас. И това като артист много ми помага да се уравновеся и балансирам. Неспокойният дух на актрисата, режисьор и продуцент я тласка към нови проекти. Какво би искала да снима още? Има много теми, които ме вълнуват в днешно време, но след като последните 4 години аз се занимавах с комик-бук герои и с супергерои, ми се иска да направя филм, който разглежда повече от бита и социалните проблеми и въпроси в живота. Като артист за мен е важно как един човек намира сили да продължи напред, след като нещо трагично се е случило в техния живот и как може да се запази. Какво ги прави щастливи,